Добър ден, днеска почвам първо от аз и след това Александър. Алекс. Да. Значи, ако се чуете, защото това видео е в този канал, не е в другия, просто ме изкарва от профила и само забравя паролата на стар профил просто. И да. И ще ми се изтрили канала, затова нищо мога да направя. Тъй, че пробвам се да го правя, обаче днес, както казах в другия канал, ще пробваме черния шоколад. Той реално не е черен шоколад, той е милк чоклет. Ама пак да, ете го наричам, сега да го отворя. Ето го, отворя го, като цяло те изглежда отвътре. Като нормален шоколад, мирише на Мистер Бист шоколада, опитвал съм го, не е нищо особено, обикновен шоколад с ядки. Алек вече го опита, между другото, колко му даваш? 8 от 8.